Да. Така, по следващата точка нямаме постъпили искане за изказване от граждани. Има постъпило искане от госпожа Василиса Валева, която иска да се изкаже извън дневния ред. Заповядайте. Ще помоля само за проверка кворум, извиняйте. Да. Поне пребройте да видим колко човека са в зала. 17, 18. 18 нямаме кворум, не можем да продължим. Ако искате, можем да... Добре, заповядайте. Много ви благодаря, колеги. Аз съм длъжен, няма кворум в залата и затова ви казвам, ако искате, нямам нищо против да се... Не бе, нали искате да спазваме правилника? Преди малко се поиска кворум. Няма кворум в зала и аз ви казвам, че не можем да продължим заседанието по същество. Вие решавате. Колеги, искате ли да изкажа своето мнение като общински съветник, част от Общински съвет Благоевград? Благодаря ви. Уважаеми господин Тасков, администрацията я няма, така че не се обръщам към нея, уважаеми колеги. Днес искам пред вас да изложа своето становище по някои проблеми, които правят изключително грозно впечатление пред обществото и то за пореден път. Първо, тъй като очаквах познатата вече група общински съветници отново тенденциозно да излезат от залата, преди да е приключила общинската сесия и моето изказване като общински съветник, ще се обърна към всички вас с апел. Уважаеми колеги, в Общински съвет сме се събрали напълно доброволно като представители и защитници на интересите на гражданите на община Благоевград в ролята си на коректив на общината, съгласно правомощията ни, които са заложени в Закона за местното самоуправление. Тук ще се позова на член 12 от Етичния кодекс на Общински съвет, който е неразделна част от нашия правилник и според който общинските съветници трябва да имат поведение, което съхранява общественото доверие към тях, като представители на местната власт, да покриват очакванията и изискванията към тяхното поведение, свързани с висок морал и уважение към всеки гражданин в общината. Така и при контактуването между самите общински съветници в и извън зала, както и в комисиите на Общински съвет и в общинска администрация, цитирам нашия етичен кодекс. В допълнение ще коментирам за случилото се съприкосновение по време на заседание на Комисия Образование, култура и вероизповедание на членове от Икономическата комисия, които са с подвиквани и грубо поведение и коментари, които не са приложими за Общински съвет Благоевград, нито като граждани в едно демократично общество, направиха изключително грозно впечатление, за което, разбира се, има записи. Искрено се надявам това да е било единствен случай и повече да не се повтаря заради всички нас. Второ, ще продължа с реплика към господин Тасков и коментара към заявлението ми от миналия път за напускане на групата в Общински съвет и новата ми позиция за независим общински съветник в Общински съвет, което се случи на 30 август. Уважаеми господин Тасков, уважаеми адвокат Тошев, моля ви, запознайте се с член 37а и 37б от Закона за местното самоуправление, които са обявени още 2011 година за противоконституционни и в тях се дава много подробно указание какво е то независим общински съветник и кога се случва това. Така че, моля, продължавам да твърдя, аз съм представител на коалиция Продължаваме промяната Демократична България в Общински съвет. И много ви моля, а в системата за гласуване аз продължавам да съм независим общински съветник. В сайта на общината, където сме представени като общински съветници, продължавам да съм независим общински съветник. Много ви моля това нещо да го коригирате. Съгласно Конституцията на България и Изборния кодекс, аз съм влезнала в този общински съвет и продължавам да бъда представител на гласоподавателите, които са ме поставили тук не като независим общински съветник. Трето,
Но не на последно място искам да изкажа за пореден път възмущението си от работата на общинска администрация, за което непрекъснато четем по медиите за експертизата при приготвяне на проекти и изпуснати благодарение на тях пари и какво ли още не. И ще го конкретизирам към Общински съвет. Уважаеми господин кмет, уважаема общинска администрация, до момента съм упражнила контролните си функции като общински съветник чрез 8 питания, което ми дава право член 132, алинея 2 и 134 от правилника на Общински съвет, и на които до момента кмет е трябвало да ми отговори в рамките на следващата сесия, съгласно 135 член от правилника. За моя изненада обаче, кмет отговори само на 4 от тях, дори непълно останаха въпроси без отговори. Всичко това може, разбира се, да се провери в сайта на общината, в частта ни Общински съвет, както и питане на общинските съветници. Неприемливо и странно обаче, че там липсват отговори на питания на други мои колеги от Общински съвет. Защо? Може би кмета не е прочел с разбиране задължението му по закон за взаимоотношенията, които е задължен да има с Общински съвет. Поставям този въпрос и оставам, разбира се, без отговор. Мнението ми за липсата на отговори от негова страна е, че го прави, защото просто Общински съвет му го позволява и това устройва прозрачното му управление, или по-просто не иска да представя факти, които не му изнасят, а по-скоро иска да манипулира обществото с активности. Това той го доказа с поредица от действия. Например, общественото обсъждане на отчета на бюджета 23 година, където в отговор на въпроса ми за сградата на обсерваторията той заяви няколко пъти, че е отговорил, което не е вярно. И както и на въпросите ми за археологическите разкопки за Скаптопар и какво ли още не, на които просто не даде отговор. Това може да се види отново в видеозаписа на самото обсъждане. Освен това, на последната сесия на поставените от мен въпроси във връзка с разпределението на културните институти за сгради и зали, той заяви поредната неистина, че има актуално разпределение между културните институти за сгради и зали, което, разбира се, не е вярно. Не е вярно и че без конкурс може да назначи ръководителите на културните институти, защото всичко това след тяхното преструктуриране се включва вече Министерство на културата. Не е вярно и че има и културен календар за 24-та година по събития и средства, за който сме гласували до момента 200 000 лева и за който питам вече няколко пъти. А той е бил динамичен. Няма да коментирам и за многобройната публика от 20 души, които бяха част от няколко поредни културни събития в този месец, организирани и платени със средства на данъкоплатците от общината този месец. Доказателство за това можем да видим по снимките, които се правят не само от пиарите на общината, но и от гражданите на Благоевград, също които публикуват във Фейсбук. Не искам да коментирам, но ще спомена за отсъствието на кметски екип и това на администрацията при обсъждането на предложенията, които останаха за доразглеждане в Комисия образование и култура, и които това отсъствие, за мен това е една своеобразна форма не само на неглижиране, но и на неуважение към Общински съвет и на безцеремонност към контролните и съвещателните функции на тази институция. Така че въпросът ми към вас, господин Байкушев, за тези 10 месеца се промени на това ли е промяната, за която се борехте? Уважаеми господин кмет, напомням ви, че в управленската ви програма, която приехме в Общински съвет за мандат 23 и 27 година, сте писали, че тя е създадена с уважение към правата на гражданите да участват в местното самоуправление. Но на практика вие си играете с това самоуправление на котка и мишка и скривате всичко в асфалт, това, което сте обещали, но не изпълнявате. На финал ще припомня и мисията в политическата ви програма да служим така, че да върнем вярата на хората от Благоевград, да ги вдъхновим, да изградим заедно изпълнена с живот община. А дали е така? Уважаеми господин Тасков, апелирам към вас като председател на Общински съвет и определените ви задължения, цитирани в член 16, алинея 1, точка 12 от правилника на Общински съвет, да проведете в изпълнение член 116, 118 и 120 относно питанията на общинските съветници, като обърнете специално внимание на кмета на общината за неговите задължения и отговорности, които са залегнали в член 44 от Закона за местното самоуправление, разбира се, правилника на Общински съвет.
Освен това, ако не се предприемат мерки за спазване на моралните норми за поведение на общинските съветници, членове на Общински съвет Благоевград, които да доведат до издигане на общественото ни доверие и авторитет като колективен орган на местното самоуправление, аз ще отправя предложение за отпадане на етичния кодекс от правилника, който самите ние приехме. Благодаря ви, колеги. Благодаря. Само